Мерките срещу COVID дават резултат, отчете здравния министър. От понеделник започва втората фаза на вакцинирането. Премиерът Борисов разпореди веднага да се възстановят плановите операции. 4 министри отговарят на депутатите за обстановката в страната след поройните валежи и предприетите мерки. Доналд Тръмп, първи в американската история с втора процедура за импийчмент. Как реагира президентът, който след броени дни ще отстъпи поста на Джо Байден? Здравейте с обедните новини по света и у нас. Отново положителни тенденции в разпространението и овладяването на вируса отчетоха на редовния брифинг на Националния оперативен щаб. Въпреки че има установени нарушения при вакцинацията на общински служители в Сандански, болницата е общинска и директорът не може да бъде освободен от здравния министър. Това обяви самия той, с още акценти и сега към Майя Димитрова, която проследи брифинга. Добър ден! Здравейте! От другата седмица ще бъде възстановен плановият прием и плановите операции, това съобщи министърът. Ще се възстанови и част от практическото обучение на ученици и студенти, което няма как да бъде проведено в електронна среда. По отношение на 14-дневната смъртност слизаме няколко места надолу и вече сме на 9-то място в Европа. Работи се и върху идеята за дигитален вакцинационен сертификат. Въпреки положителните статистически данни, председателят на Националният оперативен щаб, професор Венцислав Мотовчийски, призова да останем внимателни и да спазваме мерките. Но повече в репортажа на Татяна Йорданова. Графиката с резултатите вече е оптимистична. Спомняте си предходните червени и черни колони, които бяха изключително лоши показатели. Червени и черни колони вече няма, а по брой смъртни случаи на европейската карта България става 9-та. Ако видите картата на Европа цветната, в момента има две зони в така светли цветове. Това е Скандинавието без Швеция и Балканите, най-вече благодарение на България и Гърция. И това доведе до нови решения. Още сутринта премиерът разпореди. По най-бързия начин, Ангело, да почнат хората, които имат планирани операции или манипулации, да могат да ги правят. Данните ни го позволяват това да го направиме. Плановите операции ще се възстановят още следващата седмица с заповед на министъра и с едно условие. Задължително ще изискваме за постъпване в лечебно заведение наличието на отрицателен антигенен тест, извършен в лечебното заведение, безплатен за всеки български гражданин. И въпреки оптимизма в резултатите, здравният министър отказа да коментира по-смело разхлабване на мерките в началото на февруари. За началото на февруари е много далече още. И отново потвърди, че ваксините са достатъчно за всички български граждани. За случая в Сандански обаче, при който вместо лекари бяха вакцинирани общински съветници, Ангелов е категоричен. След проверката виновен се оказал директорът на болницата. Ако това лечебно заведение беше под ръководството и Министерството на здравеопазването беше принципал, още днес щях да освободя изпълнителния директор. Така решението остава в ръцете на общината. 535 са новите случаи през изминалото денонощие при направени 7570 теста. Процентът на положителните проби е 7,1. 194 са положителните антигенни тестове, 341 положителните PCR тестове. Излекуваните са над 3000 за последното денонощие, а починалите 70 души. Вакцинираните за последните 24 часа са 1258 души.
Благодаря, Майя Димитрова, с последните новини от оперативния щаб. Днес беше поставена първата имунизация с ваксината на Модерна в болница Майчин дом в София. Там бяха доставени 100 дози от втората у нас ваксина, а около 200 лекари са заявили желанието си да бъдат имунизирани. Доктор София Йорданова е първият медик у нас, на когото поставиха препарата на Модерна. Тя е старши акушер и завеждащ COVID отделението в Майчин дом. Веднага след поставането на имунизацията сподели, че се чувства добре и няма никакви притеснения. Към обстановката в страната след обилните валежи от изминалите дни, парламентът изслуша 4 ресорни министри заради последствията и предприетите мерки. Нивата на реките постепенно спадат. Отводняването на къщите, които пострадаха от придошлите води, продължава, а без ток остават 26 населени места в страната. Отделни махали в 4 села в община Своге вече четвърти ден са без ток. Най-тежко е положението в селата Осеновлак и Дружино. Екипите на ЧЕС продължават работа, но трудности по отстраняването на повредите създават последствията от наводненията. Бедстващи хора на територията на общината към момента няма. Очаква се електрозахранването в цялата община да бъде възстановено до утре. Тогава трябва да започне и разчистването на плаващото сметище, което се образува до ВЕЦ Своге от високите води на Искър. От ВЕЦа се надяват до 3 дни съоръжението им да успеят да изчистят огромното количество буклук в реката. Нормализира се обстановката в област Бургас, след като 2 реки там излязоха от коритата си. Възстановено е движението и по наводнените вчера пътища в района. Жителите на Дебелт започнаха да оглеждат последиците от наводнението, което остави под вода къщи и улици в селото. Хората ще могат да кандидатстват и по социална програма, за да покрият част от щетите. Водата в къщата на Мария Спасова е стигнала до 76 см. Следите от наводнението все още си личат, въпреки, че са успели да отводнят. И днес продължават да разчистват. Износя до 9 часа с двамата сина. С партала, с гъбата, на чешмата, пърля и вода. Дойде пожарната. Източихме водата и остана една 20 см. Вчера водата по този път беше около метър. Днес единствено калните следи напомнят за поройните дъждове. Много от домакинската техника на наводнените къщи е изгоряла. Започна и изготвянето на списъци, по които хората да кандидатстват за социална помощ. 375 лева мисля, че беше точната сума, която ми казаха от социално подпомагане. Аз съм раздал декларациите, току-що даже обсъждахме с хората, предупредих ги по какъв начин, какво, ако трябва да им съдействам, за да може да ги изпратим към социално подпомагане. Според жителите на село Дебелт, обаче тази сума е недостатъчна. Не вярвам. Хладилника е горе, шевната машина, юти, чекмежета. 370, какво са бе, моето момче, и с 360 пенсия. Хайде, при първото наводнение работех, имах възможност. Възстановено е движението по всички пътни участъци в Бургаско, освен пътят между селата Димчево и Присът, който все още е наводнен. Продължава укрепването на главния път за Гоце Делче в района на село Места. Очаква се дейностите да приключат до края на деня и движението в района да се нормализира. Екипи на АПИ насипват инертни материали, за да се обезопаси разрушената част от шосето. В момента преминаването в участъка се извършва само в едното платно. Както вече съобщихме, в следствие на обилните дъждове, част от пътя между Банско и Гоце Делчев пропадна заради свлякла се към река Места земна маса. Укрепва се и мостът между Хаджи Димово и село Блацка, който беше отнесен от скъсана дига на река Марица. Очаква се дейностите да приключат до 5 дни. Обстановката в община Хаджи Димово, където пораженията от обилните валежи бяха най-големи, се нормализира. В парламента 4 министри бяха изслушани от депутатите във връзка с последствията от обилните валежи между 10 и 13 януари. Те увериха, че обстановката в страната се нормализира след наводненията. Всички язовири се наблюдават, продължава частичното бедствено положение в редица населени места на страната, а с повече подробности от парламента сега включваме Николай Минков. Здравей! Добър ден! Вече трети час продължава изслушването на 3 министри. Във връзка с наводненията в
България. Пръв на депутатски въпрос отговори вътрешният министър Христо Терзийски. Той обясни, че се извършва постоянно единодушно наблюдение на всички критични язовири в страната. Той уточни, че все още остава частичното бедствено положение на 15 населени места и общини в Югоизточна и в Северозападна България. От своя страна, министърът на околната среда и водите заяви, че се е наложило контролирано изпускане на язовирите заради обилните валежи, за да не се допусне приливна вълна, която да предизвика наводнения и да застраши живота на хората в населените места по водосборните легла на реките. Той каза още, че каскадите са изиграли ролята на своеобразен буфер, за да не се предизвикат наводнения. От своя страна, енергийният министър Теменужка Петкова посочи, че все още 26 населени места са без електроенергия, но до края на денонощието тя изрази надежда токоподаването да бъде възстановено навсякъде. Уточни, че между 10 и 13 януари 4 далекопровода на енергийния системен оператор 110 кВ са били прекъснати и още 2 далекопровода 400 кВ. Министърът на икономиката Борисов пък посочи, че най-критична е била обстановката при язовир Земен, където част от страничната стена е подала. Вижте подробностите. Обстановката на територията на страната се нормализира. Системата работи и затова можем спокойно днес с високо вдигната глава да кажем, че нямаме пострадали хора, нямаме загинали хора. Всички щети, които са нанесени, независимо дали са на частни жилища или държавно или общинско имущество, на посеви, ще бъдат обезпечени със съответните средства. Язовирите са пълни. За този сезон очудващо пълни. Те бяха пълни и преди дъждовете, но никой не искаше да си го признае. Видяхме климатичните промени, как действат. За 4 часа се излива норма, която иначе за 4 месеца не се излява. Само се представете, ако сте вкъщи в банята и се къпете, пуснете един бойлер, сифона го поема, пуснете 160 бойлера, ще видите, че няма да може да го поеме. Видяхме добрата роля на язовирите. Действат като буфери. Събират високата вълна, задържат я, преразпределят я помежду си и я изпускат контролирано едва тогава, когато речните корита са по-празни. По време на провеждане на високата вълна всички хидроагрегати във водно-електрическите централи, както и стопанисваните от Националната електрическа компания язовири и съответни съоръжения, работят в пълна изправност. В заключение мога да кажа, че електроенергийната система на страната е стабилна и българските граждани трябва да бъдат спокойни. Реагира се абсолютно адекватно на фона на усложнената метеорологична обстановка. С измененията в закона за водите, които бяха приети, отношението на държавата към тези съоръжения вече е съвсем различно и държавата наистина за първи път от 30 години сериозно наблюдава и интервенира по тези съоръжения. В заключение е да кажем, че Върховната административна прокуратура е разпоредила проверка на министрите на вътрешните работи, на околната среда и на енергетиката да проверят до каква степен незаконният добив на инертни материали в реките е предизвикал наводненията. Благодаря. Информация от парламента от Николай Минков. Държавният глава Румен Радев ще направи обращение към народа днес в 17 часа. На този етап няма данни за извършени престъпления от други лица, освен от задържания за смъртта на 8-годишния Тома в Мездра, съобщиха от местната прокуратура. По разследването са разпитани 16 свидетели, иззети са оръжията на обвиняемия, както и мобилните телефони на съпругата и сина му. Изискани са и трафичните данни за телефонните разговори, които е водило семейството на обвиняемия. Назначени са множество експертизи, между които и психолого-психиатрична експертиза на малолетния син на задържания за престъплението. Разследването е за причиняване на смърт по непредпазливост вследствие държане на огнестрелно оръжие и боеприпаси. За вчерашните безредици в Мездра са задържани петима души, допълниха от районната прокуратура. Предстои да се прецени на кои от тях ще бъдат повдигнати обвинения. Разследването е за хулиганство и увреждане на чуждо имущество.
Към новините отвъд океана, където Доналд Тръмп влезе в историята като първият американски президент, срещу когото са заведени две процедури за импийчмент. Макар и да остават само 6 дни до встъпването в длъжност на новия президент Джо Байден, решението, което беше взето от камерата на представителите в Конгреса, може да сложи край на политическата кариера на Тръмп. Как протече гласуването и каква беше реакцията на републиканеца, вижте. 20 000 души от Националната гвардия охраняват Вашингтон. Седмица преди церемонията по предаване на властта и седмица след штурма на Капитолия, мерките за сигурност са по-строги от всякога. Преди началото на разгорещените дебати около импичмента на Доналд Тръмп, Нанси Пелоси благодари на органите на реда, че са там, за да гарантират, че събитията от 6 януари няма да се повторят. Подстрекателство към метеж, това беше и обвинението на долната камера към отиващия си президент. И ако през 2019 републиканците застанаха плътно зад Тръмп, то по време на втория опит за отстраняването му от длъжност, 10 негови съпартийци гласуваха срещу него. Така с 232 гласа за и 197 против, Конгресът повдигна обвинение на американския президент. Днес по безспорен начин показахме, че никой не е над закона, дори президентът на Съединените щати. Доказахме, че Доналд Тръмп представлява реална опасност за нашата страна. Във видео, разпространено от Белия дом, Доналд Тръмп призова своите привърженици да избягват насилието и да бъдат обединени. Той подчерта, че предаването на властта на 20 януари трябва да премине мирно, но не спомена процедурата по импичмент. Нахуването в Капитолия беше удар срещу сърцето на нашата държава. Разгневи и ужаси милиони американци от целия политически спектър. Категорично осъждам насилието, на което бяхме свидетели миналата седмица. Насилието и вандализмът нямат никакво място в тази държава. Това, което извършиха тълпите във Вашингтон, е против всичко, в което вярвам. Нито един мой привърженик не би трябвало да извършва подобни дела. Какво следва от тук нататък? Макар и историческо, решението Доналд Тръмп да бъде подложен на втори импичмент няма да има развитие в оставащите дни от мандата му. От Сената заявиха, че дори да получат обвинителния акт, биха го разгледали едва след като Джо Байден встъпи в длъжност. Очаква се и самата Пелоси да не бърза да прехвърля документите към Сената, за да може в първите 100 дни от управлението на новия президент да се разглеждат по-важни за страната теми, като овладяването на пандемията. А когато процесът срещу Тръмп започне, възможният изход е един – да му бъде наложена забрана да се кандидатира повторно за президентския пост. Правителствена криза в Италия. Матео Ренци оттегли подкрепата си от правителството на Джузепе Конте. Бившият премиер и настоящ лидер на Италия Вива, малкият коалиционен партньор, обяви, че изтегля своите министри от кабинета. Оставки подадоха министрите на земеделието и на семейните въпроси. Повод за напрежението в крехката управляваща коалиция е националният план за икономическо възстановяване на страната след пандемията. Ренци е против сега одобрения бюджет, но и допълва, че би подкрепил друго предложение, а също и друг състав на правителството, включително отново с Конте като премиер. Ако коалиционните партньори не постигнат съгласие, Италия е заплашена от предсрочни парламентарни избори. Повече от година след началото на пандемията екип на Световната здравна организация пристигна в Ухан, китайския град, където бяха регистрирани първите случаи на вируса. Целта на здравните експерти е да открият как е започнала заразата. След дълги преговори с властите в Пекин, дълго отлаганата мисия на екипа на Световната здравна организация започна. Действията на 10 експерти обаче ще е доста ограничена. Те са поставени по двуседмична карантина в хотела, откъдето ще работят дистанционно. След това здравните експерти се надяват да открият отговора – как е започнала пандемията. Проучването ще ни помогне да се върнем назад във времето, за да идентифицираме райони, географски области и да определим момента, когато вируса е преминал в хората. Учените са почти единодушни, че първоисточника на вируса е прилеп. Неясен обаче остава преносителя, предал заразата на човек. Според китайските здравни власти, заразата вероятно се е появила много по-рано и много вероятно в друга държава. В китайските медии все повече се говори, че вирусът е внесен с замразена храна. Вероятно ще бъде едно дълго проучване, преди напълно да разберем какво точно се е случило. Мисията на СЗО съвпада с първия смъртен случай на COVID-19 в Китай от 8 месеца и с скок на заразените. Регистрирани са 138 нови случая. Това е най-високия брой на заразени от март.
От днес отпада изискването за отрицателен PCR тест при влизане в Сърбия, съобщиха от гранична полиция. Спешният център в Бобов дол е обявен на търг за продажба. Има опасност жителите на общината да останат без спешна медицинска помощ. Най-близките лечебни заведения са Дупница и Кюстендил. Преди дни доктор Денчо Димитров случайно разбира, че спешният център в общинския град се продава. За разлепена обява, че предстои търг, разбира случайно от негов служител. Тя е била закачена на входа на бившата болница. Не както се полага да се уведоми някой от нашата служба или да се закачи някъде на входната врата. Казва се и интересен и грозен, бих казал, защото това е все пак едно звено, което осигурява медицинската помощ в общината. Не само, че лекарите не знаят, но и общината в Бобов дол не е поканена да участва в предстоящия търг. Ние нямаме болница, единственото, което е спешният център. Затова общината задължително, надявам се, че общинските съветници ще ми делегират права да участва в търга за покупка на тези помещения. Ако филиала за спешна помощ не остане на общината, това означава 9000 души да останат без спешна медицинска помощ. Какво ще правят хората? Човек ще умре, докато отиде до Дупница. Да оставиш населението си без спешна медицинска помощ е трагедия. В края на седмицата Общинският съвет свиква среща с представители на страните по казуса. Обявената дата на търга е 25 януари и от общината се надяват до тогава проблемът за участието й да бъде решен. Секунди и за времето, какво ни очаква през събота и неделя? В студиото вече е Ева Кикерезова. Здравей, Ева. Здравейте. След поредицата дни с проливни валежи, акцентът се премества в прогнозата в застудяването. Съществено понижение на температурите ни предстои в близките дни. Тази сутрин най-ниската температура е минус 6 градуса, в София около минус 5, а в края на седмицата ще има стойности и под минус 10, минус 12 градуса. Подробности в прогнозата веднага след новините. Благодаря ти, Ева. Ще ги очакваме с нетърпение. Ние продължаваме сега с картина от Испания, която остава в плен на студената вълна. Бурята Филомена, която стана повод за невиждани от половин век снеговалежи и отне живота на петима души, продължава да нанася щети. Правителството обмисля да обяви районите на Мадрид и Кастилия-Ла-Манча за катастрофална зона. Непроходими остават около 500 пътища. Затруднения има и при железопътните превози, но полетите се извършват по разписание. Заради рекордно ниските температури, които в столицата достигнаха до минус 25 градуса, учениците няма да се върнат в клас поне до 18 януари. Нанесените до момента щети се оценяват на 70 милиона евро. До края на годината ще бъдат подменени изцяло старите тролей в София, а до края на месеца тръгва електронната тикет система. Новината дойде в деня, когато столичният градски транспорт отбелязва своята 120 годишнина. За празника тази сутрин на площад Александър Невски имаше изложение на реставрирани и модерни превозни средства. Бяха организирани и безплатни турове с ретро трамваи и автобуси. Карина Караниотова с подробностите. До един от дългогодишните символи на столицата, автобус и карус, тази сутрин бяха паркирани и новите превозни средства на града ни. Ежедневно по улиците на София се движат над 800 автобуса, трамвая, тролея и метровлака. На днешното честване на 120 години градски транспорт в столицата беше представен и този супермодерен електрически автобус. От общината се надяват скоро да видим и него по софийските улици. В момента се очаква доставка на 30 нови електробуса, както и на 25 трамвайни мотриси. Продължава и обновяването на тролейбусите с 30 нови. Работим върху синхронизация, върху все повече бус ленти, върху намаляване интервалите на пътуване, за да може да бъде по-регулярно. Тоест, не може само да бъде иновиран градският транспорт или инфраструктурата. Това трябва да върви ръка за ръка. Освен на супермодерен автобус, днес можеше да се повозите и на ретро трамвай от 30-те години. Моята баба ми е разказвала с каква любов са се возили в трамваите едно време в София. Надявам се тази любов на софианци към символа на града да се върне, защото трамваите имат бъдеще в София в 21 век. До края на месеца ще заработи и новата електронна система за билети. Освен карта за градския транспорт, ще можете да я използвате и с банкова карта. Докосвате,
светва зелено и ви дава валидна карта. И вече това при вас доказва, че вие сте редовен пътник в това превозно средство. За по-голяма сигурност на пътниците в градския транспорт вече работи и новоизграденото видеонаблюдение. С това се разделяме. Още новини ще откриете на сайта на БНТ. Последвайте ни и в социалните мрежи. От екипа ни приятен и спокоен ден. Довиждане!